така, едното място в гранд финалите е заето от Ред. Другите претенденти за този финал ще бъдат далеч и Power и по-добри от тях в тази битка на пъкове. Ще вземе мястото си в финалната битка на Shadowfiend, където нещата ще излезат извън контрол и ще бъдат наистина скандални. Така, далеч с явиме с какво се е уредил той. Някакъв rare head, малко така... Абе, става, чакай малко. Е, добре, става. Mythical Wings, Immortal Tail, да, стандартното. Да видим пък Power с какво се е така... уредил. Alliance сета на половина плюс Immortal Tail, добре. И двамата са така горе-долу едни и същи по айтеми. Имат така... самочувствието в... влизат със самочувствие в битката, дето се вика, и да видим с какво са започнали. Танго и Нутрисман за далич. Пък Power започва с Нутрисман и два Iron Branch-а. Видяхме, че това беше доста така печелившо за него в миналата игра. Дали ще му се получи и тази? Да видим. Да видим. Така, добре. Тръгнаха двамата, Power и далеч е започнал с Face Shift, Power също ще доджвате аутоатаките. И тук се опита далеч да дръпне към него два от меле криповете. Динай първи в играта за Power. Видим как ще се проведат нещата нататък. Динай пък отдалич сега. Разменят се тук, така оценяват се кой е по-добрия, кой е алфа мъжа в случая. Уу, тук малко не им се получиха аутоатаките, но... всичко трябва да е наред в следващия няколко... секунди. 3-1 за Power. Далич пък е 2-2. Получи Power първият си Regeneration item, който се оказва Healing Solve. Healing Solve, извинете. И Динайма тук своя крип точно в последния момент, преди да го вземе кулата. Не е вече много резонно за Power там да Динайва под кулата. Може да отнесе 1-2 тупаника. И то доста мощни, както Далич така и от кулата. А минутата е... така, времето е минута и... 30 секунди, след 30 секунди ще спамат първите руни. Двамата трябва вече да се приготвят за това. Има 500 голд далич. Power пък е само с 290. Доста е назад той с лес хитовете. И това ще забави доста неговата бутилка. Има обаче все пак Healing South. На този етап се чувства комфортно и без... Regeneration на тази бутилка, така че няма проблеми за него. Уу, тук е такъв нагъл динай отдалич, не сме виждали от доста време. Дава демидж в долната част на картата, Bounty Rune в горната. След около 40 голд далич ще може вече да насочи своята бутилка към инвентара си. Пар все още с 480 голд. Виждаме за пъка на далич две точки в Illusion Orb, също така и Power е направил същото нещо. Както ни стана ясно в миналата игра, между Kikoin и Red не е достатъчен първи левел само на Face Shift-а, за да можеш да дожнеш напълно Illusion Orb. Трябва може би да го поставиш просто по едва ли не перфектен начин, да фанеш перфектния тайминг, за да мине точно от главата Illusion Orb и да не успея да те хване, но има доста сериозен рендж тази първа магия на пък, така че ще имат нужда и от двамата от това втори левел на Face Shift-а си, за да успеят да я... Добре, стрима е окей, нали? Всичко е наред. Виждам, че тук някои хора са доволни, виждам, че някои други не са доволни, лагва им доста. Еми, не знам какво да направя за вас, пичове, но така, съжалявам, че ви лагва. При мен е проблеми няма дропнати фреймове, така че не мога да кажа
защо би ви лагвал и защо не. Така, Павел се насочил към, нагоре към баунти руната и ще се здобие той с 57 точки съкровище. Голд, доста готино. Далич пък се насочи към дабл демидж руната и следващите руни ще бъдат на лице след по-малко от 10 секунди. Power, също така с бутилка вече. Качил е своя четвърти левел само на 20 експириенс от 5. Далич пък само на 8. Имат по една точка и двамата в своя Waning Rift. И тук ще видяхме как Power сложи втората си точка в Waning Rift с това така. Сайлен съм остава цели така една секунда и половина, цяла една секунда и половина, което е доста сериозно. Далич прави същото нещо. Ще се възползват те най-вероятно от предимството, което дава тоя Лени Крифт. Виждаме, че просто няма как. Трудно е. Трудно е с тоя 0,85 секунден фейс шифт да се доджне или жирорва. Виждаме Magic Wand за Power. А пък Далич така има вече и бутуш в неговия инвентар. Така ще му позволи това нещо. Взе просто Regeneration, динай на го от своя опонент и ще остави баунти руната долу за евентуално напълване на Power. Power се насочва към Dagon, а пък Далич мисля, че така си е закупил своя Magic Wand, дали има достатъчно пари, не Magic Stick само. Беше това и ще зареждат те. Така, от демиджа, който нанасят опонентите им с магии, ще зарежат, ще зарежат, ще зарежат и в крайна сметка може да се окаже доста инструментален за победа този Magic Stick. Да, демиджа пък в бутилката на Далич също може да се окаже наистина много, много коварен. Оттам отнася демидж, даже и Dream Coil от страна на Power. Power започва нася демидж върху Далич, но пък с този Illusory Orb успява да се така спаси на косъм там Далич. Добра работа от негова страна. И двамата така имат своя 6 лева, обаче в момента Далич има още доста време от своя дабл демидж. И има и на своя разположение Dream Coil. Да видим дали ще успее да хване Power в неприятна ситуация. За момента това не изглежда така. Power ще се насочи надолу към своята баунти руна. Чакай и аз да не остана по-назад. Хе-хе! Барабар Петко с мъжете. Да видим сега Далич как ще се справи. Тук може би ще се нуждае от това Уейни Крифт, за да вземе тия крипо. О, там Power успява да нанесе доста демидж с първата и втората си магия. Даже и се регенерира доста сериозно. Далич все още с дабл демидж. Просто все едно си го е резервирал той за себе си. Този чудесен бонус. Да видим дали ще успее да хване Power в неприятно положение. Сайленса вече е 2 секунди и 25 стотни от този Лени Крифт. Колко атаки са това? По секунда 26, почти 2 атаки ще може да нанесе през това време един герой, без да се притеснява от кой знае какви така отговори на своя опонент. И двамата с атак кенсела. Уха! Power отново с демидж там. Не се притеснява от двата крипа, които доста сериозно го нанася демидж. Обаче Dream Coil там върху Power пък кулата си прави. Какво си иска? Даже и Dream Coil върху Лич. Добра работа от страна Power. Тук е успява да вземе този кил. Много, много добре. За всички, които имат проблеми с стрима, така само искам да ви уверя, че ще намерите водове на матчовете в YouTube и в VBOX най-вероятно, които ще може да гледате така малко по-късно след стрима. Много казвам, съжалявам за хората, които им насичали ми лагва стрима. Ще, така може би за следващата игра ще пробвам нещо друго да направя. Ще спра стрима и ще го пусна наново.
че в момента така праща информация към Франкфурт. Може би пък трябва да е към Прага. Мраза го тоя Twitch, тъпа платформа, но какво се прави. Дали че там не успява да цели Power. Power сега агресира доста сериозно и успява да така устои на агресията на своя опонент. Към Power Ted се е насочил Далич, а пък Power вече успява да ги завърши, което е наистина фамозно, страхотно и невероятно. Даже и два на талисмана има в своя инвентар. Power доста напред, той след този first boot, който успява да вземе. Трети на талисман даже в неговия инвентар сега и с тези 109 демидж с интелект. Power Threats ще бъде доста опасен за своя опонент. Ето го там Power сега. Сайнасната е от Далич, обаче трябва да бяга сега с своя пък Далич. Имаше Dream Call Power. Има Dream Call и Далич и тук това ще бъде доста лесен хил за Power. Бейтна там Далич да се върне. Просто нямаше, трябваше някакво решително действие да направи Далич да се върне в играта. Не му се отплати, но пък за това имаме загубили и победители. Power успява да вземе второто място на гранд финала на 1-1 турнира от Gunner Challenge и ще се изправи срещу Red в много, много сериозна битка. Сега, драги приятели, ще спра стрима, за да се опитам да го върна така към... да се надявам да ви е по-приятно да го гледате, да няма сеч така нататък и ще пусна да се... да се праща информация към Прага, най-близката точка, където има сървъри на Twitch. Така че се надявам всичко да бъде наред след включване, след 2 минути всичко така може очаквате включване отново. Така, wait 2 минути. Така.